Здравейте, здравейте! Аз съм Ели и това е първото ми гейминг видео в този канал. И то на Brawl Stars. Вярвам, че доста от вас, които гледат в момента, не са запознати с клиповете, които аз качвам. Затова ще се радвам да ги погледнете. Ако харесвате идеите ми, да се абонирате за канала. Ако искате да имат други гейминг видеа на други игри или да продължа с Brawl Stars, може да дадете лайк на видеото, да коментирате отдолу какви игри искате да играя, защото аз обожавам игри. Без значението съм момиче, обожавам игри. И всъщност какво ще правим в днешното видео? Анбоксинг. И то много голям, защото нямам много браувари, не съм отваряла кутии от миналия сезон. Имам страшно много кутии, ще видите след малко. И вече сме в играта. Това, което сега ще ви покажа е колко много кутии имам да отварям. Целият, буквално целият Trophy Road на Holiday Getaway сезон 4 в Brawl Stars и от предния сезон 91 големи кутии. Епично, епично. И това, което искам, е да се падне някой от новите брауъри, преди още да съм отворила целият Brawl Pass Season 4. Байрон, който е Mythic, Amber, Legendary, или Лу, който по принцип се пара от кутиите на Tier 30, но се надявам да се падне от преди това, за да мога да го максна и да играя с него. Без да ви бавя, започваме с анбоксинга от предния сезон и 91 големи кутии. Да, вече съм си взела Едгар, така че ще ми се парат много токенчета за максване. Ще го максваме в процеса на снимане и ще видим какво ще се случи. Стискайте паузи, защото наистина много се надявам да се падне нещо интересно. Хубавото е, че ми се падат много токен дъблари, защото нямам диамантчета да си ги купя. Вече отдавна не си купувам и офертите на Brawl Stars, защото съм спряла да играя. Смятам, че доста занемариха играта и вече няма какво да се прави. О, боже мой! О, боже мой! Свидетели сме! Имам Item Remaining 1, което означава, че ще се падне нещо. Добре, си искаме паси за Амбър, защото е легендарна и много ме кефи. Така че... Добре. Брата! О май гаднес. Окей, това не го очаквах. Не го очаквах, че толкова бързо ще се падне някой брауър и това ще бъде Амбър. Не, гайс. Не го очаквах наистина. Но все пак трябва да продължим нататък, защото имаме да отваряме още 2 брауъра и в процеса да махнем Амбър. Надяваме се. О май гаш. Окей, падна се и Байрон, аз наистина не го очаквах това. Още дори не съм стигнала до 50-та кутия от миналия сезон и вече ни се паднаха и 2-та брауъра. Не знам, но аз ще имам чувството, че когато вече си махнал абсолютно всички герои, които си имал до сега, и имаш всички герои, по-лесно ти се падат абсолютно всички останали, включително легендарните. Не знам, ако вие имате също такова, ще пишете долу в коментарите, защото тази игра игра толкова много време и да, аз съм в шок. Но какво се оказва? Май имам достатъчно токенчета за максването на Едгар, така че нека го макснем, за да може да започнат да се падя и гаджета и Стар Пауъра. То е добре, че имам пари. И готово. Вече Едгар е макснат и може да започнат да се падат гаджета и Стар Пауъра. Продължаваме с анбоксинга, защото
става сериозно. И ето го! Първият, единственият гаджет на Едгар ни се падна от може би третата кутия, след като го махнах. Не знам, днес имам нереален късмет очевидно. По всичко изглежда, че дори няма да ми трябва Brawl Pass Season 4, за да максвам останалите. Ако се падне и Лу от тези кутии, ще съм шок. Явно вече имам достатъчно токенчета да максна и Амбър, затова отивам. Епично. Аз съм много доволна, хора. Наистина не очаквах толкова лесно да се случват нещата. Ето го и гаджета на Амбър. Първата кутия веднага след като съм я макнала. Днеска наистина имам късмет. Остава да макснем и Байрон, което предполагам, че ще се случи всеки момент. Да, и вече сме готови с достатъчно токенчета, за да максна и Байрон. С парите също съм добре, което е страхотна новина. И готово. Вече се махнахме и Байрон, така че и неговият гаджет е напълно свободен да се пада от кутиите. Давайте ми ги, всичките ми ги давайте. Първата кутия. Първата кутия, хора, след като съм махнала и Байрон, гаджета му е тук. Не знам, това е нереален късмет, аз съм толкова доволна. И какво става? Единственото, което става е да се падне Лу. Но тъй като вече свършвам кутиите... О, не свършваме. Падна си Star Power на Амбър. Това е много добър Star Power, между другото. Не знам, аз съм... Вау! Както виждате, първия скин на Dynamax съм си го взела, затова продължаваме нататък с кутийките. Да видим Мегабокс. Мегабокс. Мегабоксът ми дава нещо и то е... Лу! Дами и господа, това е Лу! Дами и господа, аз съм шок. Не знам. И сега започваме да събираме и токенчета, PowerPoint-чета, извинявам се, събираме PowerPoint-чета, за да макснем Лу. Поне вече намирам смисъл в тази игра, намирам смисъл да продължавам да играя тази игра, защото ако не бяха тези нови герои, играта ще стане доста скучна. Пин пак. Не ги ползвам. Не знам. Не ми допадат много. Item Remaining 1. Вероятно ще се падне Star Power на Байрон. А не, Амбър. Амбър има втори Star Power. Окей, не знаех, че има втори Star Power, но... Хора. Възможно ли е това? Възможно ли е един толкова готин... Така. Възможно ли е от един толкова як, мощен анбоксинг да се паднат толкова много неща? Аз съм впечатлена. След малко ще отида да видя докъде е стигнал Лу с максването, с PowerPoint-четата. Нека взем тези пари и да видим докъде съм стигнала. Надяваме се поне до гаджета. Да, точно до гаджета съм стигнала, затова смело продължаваме напред с надеждата да се падне и гаджета на Лу. Мегабокс. Нищо. Още един мегабокс. Нищо.
Още един мегабокс. И нищо, защото вече сме го макснали. Имам достатъчно PowerPoint-чета, макснал съм го и отиваме да си даваме парите. Вече и Woo е макснат. Продължаваме с анбоксинга. Дадоха ни само Big Box. Как заменяте Woo с един Big Box? Това е нечестно. И Star Power на Байрон. Хора. Шок съм. Не знам. Тази игра изведнъж придоби смисъл в живота ми. И гаджета на Woo! Леле! Сега ако се падне и Star Power на Woo, това ще е най-продуктивният ми анбоксинг, правен някога. Смятам да стигна до 70-тия тиер отгоре, след това да продължа отдолу. Остане и съвсем малко. Има ли надежда да се падне абсолютно всичко, което ми трябва, само от един анбоксинг? Естествено, че има. И ето, че стигнахме 70-тия тиер, сега ще вземем и скина, специалния скин на Woo, който се казва King Woo. Много добър скин, много ми харесва този скин. Даже имам и 5 Big Box-чета. Така, продължаваме с долния ред. Още малко. Стискайте паузи и Star Power на Woo. Хора, много се развълнувах наистина. Аз съм момиче и правя анбоксинг и играя в Brawl Stars. Сензация. Аз съм сензацията на YouTube. То реално погледнато вече няма какво да ни се пара, поне аз така си мисля. Чакаме два Star Power на Едгар и на Woo. И продължаваме тяхното търсене. Остават много малко кутийки и не съм обнадеждена много, че ще взема и двата. Но надеждата умира последна. Съвсем накрая сме, хора. Вече може би няма да се падне нищо. Да, остават ми само 5 Big Box-чета. Стискам паузи по не за един. Слагам край вече на това видео, защото ми дойде до гуша от цялото това отваряне на кутийки и какво ли не. Много съм доволна от днешния анбоксинг, наистина не очаквах такова развитие на нещата. Ако играете играта, споделете ми долу в коментарите, развалили ли са я, има ли някакви подобрения, продължавате ли да я играете, защото, както вече споменах по време на видеото, на мен леко започна да ми става тъпа, но слава богу сега си имам цели 3 нови героя, така че ще мога да си играя на воля. Благодаря ви, че гледахте това видео. Давайте ми и предложения за други игри, които бих могла да играя, макар че аз вече имам идея за една поредица, която смятам, че доста ще се хареса на обществото от геймери, които обичат да гледат такива игри. Абонирайте се за канала, ако харесвате и другите неща, които правя. Чао от мен и до следващия път!